Аз нямам търпение Джовани Леони да свърши този сезон и да се върне, защото Конате е отвратителен. Значи не може Джереми Доку още в началото на матча. Джереми Доку тръгва да минава Брадли. Той го градира, за да може топката да излезе в аут. При което идва този голям изполин, решава да забие топката в краката на Брадли, докато да си я върне и има Мардашили да извърши дуспа. Това е абсолютно ненормално. Нека Мадрид да го вземат и той да се разкара от този отбор. Писане. Той от началото на сезона не прави абсолютно нищо. Абсолютно. Така че аз не виждам защо да седи в отбора. Отбор, който е с по-много пилоти и ти да продължаваш да казваш, да търсиш вина в пилотите, за мен това е непрофесионално даже. Това, откровено ти казвам, не може ти да имаш в момента Люклер и Хамилтън. Двама от най-силните пилоти на решетката. И ти да търсиш вината в тях при положение, че те са показали многократно, че те са едни от най-добрите. И са го показвали. И цял сезон колата да е в това състояние да търсиш вина в тях. Ами това е смешно. Ако Жереми Доку играе така всеки един матч, той ще вземе златна топка, аз това го казвам. Етапа сам изпада в още по-голяма депресия, ще кажа депресия, защото за мен Оскар е в депресия в момента. Здравейте в каса и добре дошли в най-новият епизод от разстояние. Този епизод гледате най-рано във вторник, защото просто след доста тежък уикенд в личен план за двама ни не можахме да направим епизод за понеделник, правим го за вторник обаче. Епизод, в който сме отново заедно с Коко и ще си говорим така за всичко най-интересно, което се случи в изминалия кръг във Висшата лига, както и в изминалия състезателен уикенд в Формула 1 в Бразилия. Здравейте от мен, точно така, както каза Иво, измина последния кръг от Висшата лига, също така и състезанието в Бразилия, има много теми, по които да си говорим, много интересни матчове, много интересни резултати, така че нека да подхващаме, ще започнем първо с футбола от Висшата лига. И с кой матч ще започнем? Аз предлагам с първия, Тотнъм срещу Манчестър Юнайтед. Да, бих казал какво начало на кръга просто беше това. Уникален матч, изумителен матч, който за много кратко време тръгна в много посоки и в крайна сметка никой не излезе победител от срещата. Точно така, още гол в първото по време, Бемо, отново Бемо, кой друг, освен ако не е той за Манчестър Юнайтед, изключителен сезон до сега за Брайан Бемо, между другото, в червените дяволи. Гол в 30-та минута мисля, че беше и до края на матча, към 80-та, 80 някоя минута, матча се беше закучил, много положения, правиха Тотнъм през второто по време повече и накрая една много добра атака за шпорите с удар на Тел, който се рикошира в Матайс де Лихт и влезе във вратата на Манчестър Юнайтед. След това следва и един малко така комичен гол на Ричарлисон, който Ричарлисон направи обрата за Тотнъм. Да, и между другото трябва да се радва супер бурно, обаче и твърде рано, защото пък после Матайс де Лихт здравни. Юнайтед все пак взеха нещо от този матч, защото те както можеха да го спечелят, така бяха накосан да го загубят и в крайна сметка обаче успяха да се доберат до равния резултат. И ако погледнем така вече матча, след като е приключил, след като е изминал така немалко време от него, след края му, аз бих казал, че така отбора, който може би повече трябва да съжалява, е по-скоро Тотнъм, от гледна точка на това, че те постигнаха обрата в последните минути след много трудни моменти цялостно в двубоя и накрая просто не можаха да задържат преднината. Тъй като да, Юнайтед водеха през повечето време, но и допуснаха гол след 70-та минута, само че Тотнъм направиха обрата. Те свършиха повечето работа и накрая просто не можаха да задържат резултата. Точно така, аз получих дежавю с гола на Ричарлисон, много бурно радване и след това за нищо, именно матчът срещу Ливърпул преди 2 години, когато точно той изравни резултата на Анфилд и след това покойният вече Диого Жота направи резултата 4-3 за Ливърпул, което буквално в момента се случи абсолютно също, само че с изравнителен гол на Юнайтед, а не с гол слагащ точка на този спор. Както каза ти, какво начало на матча, на кръга, извинете ме, Манчестър Юнайтед се измъкнаха. Не успяха да запишат загуба. Да, но пък да поговорим за Юнайтед от гледна точка на това, че вече 5 мача във Висшата лига нямат загуба. 3 поредни победи и сега 2 поредни равенства, което нали, за фена на Юнайтед и нали, за феновете сигурно не е най-приятното нещо вместо мачовете да се печелят да завършат при равен резултат. Но факт е, че Юнайтед вече
отдавна не са губили във Висшата лига. Според мен е доста добър акцент, върху който трябва да погледнем. Да, и като цяло тези Тъй като резултати точка са от срещу точка отбори. вече лека по лека се трупа. Точно така, и тези резултати са срещу отбори, които не са за подценяване. Съндърланд, които са претендент за топ 4, Които Ливърпул, които са вкараха за настоящи. първи път 2 гола на Арсенал. Но затова малко по-късно. Абсолютно. Ливърпул, които са настоящи шампиони, Брайтън, които са, нали, да кажем средняшки отбор, който принципно миналите години затрудняваше Юнайтед, този път 4 на 2 бяха победени от тях и двата равни са 2 на 2 срещу Нотингъм и срещу Тотнам. Така че никак не е Като лоши и мачове за тях. двата мача при определени обстоятелства можеха да бъдат спечелени, но според мен не бяха поради липсата на опит, на сработване в този състав и просто си личи, че трябва още време. Но потенциал в Юнайтед, между другото, според мен е сериозен. Особено с играчи като Куния, като Мбемо най-вече. При Шешко е малко по-интересно положение, тъй като той като че ли от новите положения най-бавно свиква с лигата и така Да, нататък. той Но пък именно той не той играе можеше във да Висшата сложи, лига. Това също трябва да се отчете. именно той можеше да сложи точка на този спор в матча То срещу са много Тотнам, чисто но положение. уникален шпагат на Мики Ван Девен, който последните мачове на Тотнам е героя за тях. О, абсолютно. Той е лидера на тима. Тотнам, този мач беше типично по тотнамски, да го кажем. А, много хаотични, опасни в атака, колебливи в защита и в крайна сметка мисля, че равенството беше закономерен резултат. Да, изпуснаха Тъй като точно накрая победата. Юнайтед водеха до края, Тотнам все пак успяха да обърнат, но пък и те не можаха да задържат както Юнайтед резултата. Така че може би равенството изглежда като адекватен резултат. Аз се бях говорил Ми, с един фен на Юнайтед, между другото, преди мача. И бях му споделил, че ако някой ще спечели този матч, по-вероятно е това да е Тотнам. Но аз, което го виждах, беше по-скоро равен и той така и се получи, но пък Тотнам бяха наистина много близко до победата в края. Така че долу горе Тотнам аз съм се ги познал. активизираха се твърде късно Тотнам и когато успяха, не се съсредоточиха и Юнайтед напълно нормално си вкараха този гол. Между другото, ако не се лъжа, това е единственият гол от втора греда за Юнайтед този сезон. Бруно Фернандеш принципно центрира към първа. Така че това е интересно. Миг индивидуална класа и риск доведе до този гол. Така е, да. И като да заключим за този матч, потенциал и предата отбора абсолютно според мен е на лице. И в битката за Европа ще бъде много, много сериозна и за Тотнам и за Юнайтед, нали, двата отбора, които миналия сезон завършиха на рекордно ниски места. Да, абсолютно. Така че ще е доста интересно да следим тяхното представяне, особено нали, на Манчестър Юнайтед, които 5 поради мача вече без загуба и програмата, между другото, не е чак толкова и трудна, ако го погледнем на хартия, ако погледнем поне на хартия мачовете, така че според мен ще има поводи за радост за феновете на Юнайтед. Да. Така че да преминем нататък Е, отбора. нека да преминем нататък към Евертън и Фулъм. Евертън, които за малко чаха да... Тоест не за малко, но справиха се добре срещу Съндърланд. Този път победиха Фулъм. 2-0 за карамелите, този път като домакини. Фулъм този сезон не са това, което бяха миналия сезон. Това се забелязва, не са толкова постоянни, не са толкова агресивни. Има проблеми при тях с контузени футболисти, много важни за тях футболисти. Родриго Мунис, Антони Робинсън, много футболистка цяло, още няколко просто сега не ми издадат в главата другите и те в момента не са същите. Да, определено е така. И не знам на какво се дължи това. Дали просто състава се е захабил, дали просто са в такъв труден период в момента. Или пък трябва да дадем все пак и тази загуба и на Евертън, които пък в момента издържат в така една много добра форма. Да, И абсолютно. цялостно през сезона в момента един от най-силните сезони на Евертън последните години, просто защото те последните години се бореха за оцеляване и бяха в много ниски места, а сега са на така 13-та позиция, но пък Почти. те са през една точка разлика, така че те са Да. при определени обстоятелства могат доста да се изкачат с класирането още. Принципно, ако Ливърпул изгуби още един матч и Евертън спечели, ще изравнят Ливърпул по точки. Така че това само по себе си говори.
И за слабата форма на Ливърпул, което ще говорим по-нататък, но и за силната форма на Евертън. Но да, и в слаба форма за Фулъм в лицето на контузените. Да, Саша Лукич забравих да кажа, той също е огромна липса за Фулъм и добрата форма на Евертън доведе до тези 3 точки за карамелите. Така и домакинската форма, между другото, се забеляза, че при Евертън е огромна сила, тъй като нали, това все пак е първия сезон на новия стадион. И си спомням как много хора казаха, че няма да е също като Гудинсън парк и така нататък. Обаче пък Евертън точно като домакини са супер силни тази година. Така че мисля, че новия стадион си има една така супер атмосфера и очевидно това се отразява в представянето на карамелите. Да. Така че да видим какво предстои за тях за напред. Имат потенциал да направят най-силното си класиране от немалко години насам, между другото. Абсолютно, те последните 2 години се бориха за, както каза ти, в битката за изпадащите да се спасят и излизаха по-рано от това, което се очакваше и последните матчове бяха спокойни, че няма да отпаднат, но този път те не са в зоната на изпадащите още от началото и се борят за топ 10, което да, много хора могат да кажат топ 10, защо се хваляш с топ 10, но това е, разбира се, не искам да убия, но това е Евертън, отбор, който последните години, както казахме, се бореше за оцеляване. А и както каза ти, Който да, беше на едно разликите по-време да в изпадне, момента между са другото. много малки. Да, добро бъдеще се наблюдава за Евертън, но нека да видим и другия матч, който е Уест Хем срещу Бърнли. Победа за чуковете с 3-2. Уест Хем се завръщат към победите бавно. Да, срещу отбори, които не е много захвал, обаче ги побеждаваш с 3-2. Един гол разлика. Но пък Уест Хем започнаха много зле и им трябваха тези 3 точки. Абсолютно съм съгласен с теб и това беше директен двубой между два съперника, между два отбора, които ще се борят и се борят за оцеляване. И с тази победа на Уест Хем те изравняват Бърнли по точки, които са 17. Уест Хем са 18, само голата разлика ги разделя към този момент. Така че е ключова победа за Уест Хем битката за оцеляване, тъй като ти ако не победиш директните си съперници в тази битка, много трудно ще оцелееш, защото също отборите от по-високо класиране, много трудно ще вземеш точки. И при тях е много тежък този сезон, тъй като те не са свикнали да са в подобна позиция. Последните години завършиха на добри места, даже стигаха и до Европа. По едно време мисля, че бяха даже на Бяха полуфинал. спечелили. Да, те спечелиха конференците, бяха мисля, че на полуфинал в Лига Европа, което беше един от най-големите постижения цялостно, нали, в модерната им история, хайде последните примерно 30 години, така да го кажем. Но в момента са в една доста непозната позиция и ще видим дали ще успеят да се спасят. Аз лично се надявам. Но пак там виждаме и други отбори като Бърли, като Форест, Увърхемптън, те според мен са сигурно изпадащи. Но пък Лийд също с 11 точки, Фулъм с 11 точки, Нюкасъл са с 12 точки, Нюкасъл са на 2 точки от зоната на изпадащите. Което също е между другото Това супер. между другото Но тук според мен не става просто толкова, че Нюкасъл имат форма на изпадащ отбор, нищо подобно. Те според мен не виждам как ще изпаднат. Но тук говорим за много голяма конкурентност и много малка разлика в точките между отборите. Заради това точно тая победа така. на Уест Хем е толкова важна, тъй като вече всички точки имат огромно значение и точно срещу директните съперници нямаш право на грешки. И те не сгрешиха срещу Бърли, което пък за Бърли не знам колко е добре. То въобще не е добре, но не знам по-скоро колко е зле, дали е твърде зле, тъй като те остават на чертата, но и при тях не е най-светващото. Да, и между другото, за пръв път от, не знам, доста години насам забелязвам доста интересно нещо, че новаците в тази годишната Висша лига не са в изпадащите трима, както миналите години, а са отбори, които миналия сезон са били във Висшата лига. Даже този случай са отбори, които последните 7-8 години са в Висшата лига. Не, с изключение Даже на повече. Nottingham Forest. Те мисля, че това им Да, е четвърти сезон или трети подред. точно, да. Да, в което пак не е малко време, разбира се. Но аз пак каза, не виждам Уест Хем да изпадне, въпреки че в момента са в зоната на изпадащите. Но битката се очертава да бъде супер интересна и според мен до самия край. Между
Форест, може би, между Уест Хем, Бърли, може би Лиц, за Фулъм не сме сигурни още, Нюкасъл и пак казвам не вярвам да вляза в такава битка, но пък ще видим. Да. И А, стига бе до, може би, най-очаквания матч, един от най-очакваните матчове за този кръг. със Именно сигурност между Съндърланд и след може би двете дербита, които бяха реално първия матч и последния матч от кръга, Арсенал. третия най-интересен матч от към това как ще завърши и така нататък, именно Съндърланд срещу Арсенал 2-2, както казахме по-рано. Първият отбор този сезон, който в официалния матч да вкара повече от един гол на Арсенал. Съндърланд, Абсолютно, които и са според мен кой го сензацията на направи е сезона. Съндърланд. Новаците, Абсолютно. които влязоха даже с плейоф, не влязоха с директно класиране, което означава, че не са били най-добрите в чемпионшип миналата година, обаче сега във Висшата лига от новаците са с разлика по-добри. Абсолютно. Принципно, този сезон да вкараш на Арсенал е голямо постижение. Това е едно да спечелиш мача. Разбира се, не казвам го с шега, но Съндърланд, точно този отбор никой не е очаквал да преди да почне сезона да вкарат 2 гола на Арсенал, моля ви се, и да са в топ 4. Но изключителен Съндърланд, да кажем и за Арсенал, не беше лоша играта. Арсенал за малко чаха да вземат Арсенал победата отвърнаха матч. точно в края. Да, точно в 94-та минута Съндърланд вкараха изравнителен гол отново в последните минути. Арсенал бяха на косъм да си вземат мача и да си вземат нови 3 точки, но това не се случи. Много късен гол за Съндърланд и това показва, че отборът не само печели мачове, говоря за Съндърланд, не само печели мачове при отбори, които нали, не са мерило, но прави равен срещу моменташния лидер, който почти не може да му вкараш гол, и то в края. Този отбор си личи, че има така нареченото менталити или здрави са психически. Така е, няма как да не се съглася с теб и не знам, никой според мен не си е представил нещо подобно. Аз между другото спомням преди 2 години Лутън Таун, които влязоха пак така с плейоф, с много драма и правиха едни феноменални мачове. Мисля, че взеха равен на Ливърпул като домакини, бяха на коса да вземат равен на Сити като домакини, бяха на коса ми отравен с Арсенал като домакини, тогава мисля, че с 4-3 биха Арсенал. Даже Че тогава имаше последния някаква мач, драма. който Арсенал бяха допуснали 3 гола в Висшата лига, което също е доста интересна статистика. И Съндърланд в момента ми изглеждат като подобен отбор, само че като подобрена версия, тъй като са по-консистентни, печелят повече мачове, имат много повече точки. Но пак така, влизане с плейоф трудно, измъчено, правилни инвестиции обаче, правилни играчи, които да са се взели и може би един страхотен колектив, който в момента се отразява. И просто може би Съндърланд продължава да използват моментума, който се придобиха след влизането в Висшата лига, след нали, най-скъпия матч в футбола, да се казва. И силното начало, което веднага вдъхна още криле. И това не е случайно. Според мен Съндърланд няма да спрат до тук. Тъй като този матч е абсолютно сравни с победа, както ти каза по-рано. Тъй като Арсенал е един от най-добрите отбори в света в момента, безспорно. Отбора с може би най-добрата защита и ти успя да вкараш 2 гола. Нещо, което никой друг до момента през сезона не е правил. И 94-та минута. и в самия край. Това означава, че ти не се откажеш да се бориш до последно и ти повеждаш на Арсенал и ги водиш и Арсенал трябва да обръща мач срещу теб, което също не е малко. Тъй като Арсенал много рядко изостават в резултата през този сезон. Те по-скоро повеждат и просто не можем да я вкараш в момента, в които някой им вкара, обикновено вкарваш първи и след това или Арсенал изравняват, или те обръщат и след това мач се развива по определен начин. Примерно срещу Ливърпул единствено мисля, че Арсенал допуснаха гол и не можаха да върнат. Срещу Сити изравниха, тук изравниха някои мачове, като срещу този срещу Нюкасъл успяха и да обърнат. Но срещу Съндърланд Съндърланд това, което направиха е несравнимо с другите, тъй като никой не го очаква. Докато Нюкасъл, ти знаеш, са много труден отбор, като когато им гостуваш особено. Сити всички знаем на какво ниво са, какви футболисти имат. Ливърпул в началото на сезона също и така нататък. Но Съндърланд това, което направиха е просто вау и аз съм супер възхитен. Много се радвам. Дори не толкова просто са взели точки на Арсенал, че факт е, че просто този отбор успява да е конкурентен дори на най-добрите.
Да, абсолютно. Разбира се, никой не е очаквал Новака да се справи по такъв начин. Всички си мислеха, че това второ място, което имаха за малко, мисля, че втория кръг или нещо такова, е просто защото първите мачове, да, вързало им е, на късмет е било, но отбора е добър, системата на игра е добра, видя, че и психиката им е добра. Взеха точка на Арсенал в 94-та минута, както казвам отново. И разликата, която ти направи с Лутън Таун, че си приличат, да, приликата е може би, че взимат точки на големите отбори, но най-голямата разлика е, че Съндърланд взима почти всеки един матч, който има, а пък Лутън не правиха нищо, освен нали, тези матчове, които казват ти няколкото изненади. Да, затова просто се опита да кажа като една подобрена версия, доста по-подобрена версия, защото просто стигнаха във Висшата лига долу-горе по подобен Да. начин от чемпионшип. Нали. Заради това направих този паралел. Но едно голямо ева на Съндърланд дано продължава така, докато за Арсенал този матч не е болка за умиране, тъй като не може пак всеки мач да се печели. И те сега просто трябва да продължат по техния си път да печелят мачове, да печелят точки. Те контролират събитията. Разликата, да, падна до 4 точки след победата на Сити и нали, равния на Арсенал, но те първо предстоят тегави мачове и за Сити, и за Арсенал, които между другото започнаха с също доста трудна програма. И ако Арсенал не влязат в някаква подобна серия от примерно равенства или някаква загуба дори, не виждам как лидерството ще отиде в някой друг освен тях. Не, че не е невъзможно, но такива мачове с Сандорът не мисля, че са твърде често срещано явление за Арсенал този сезон. Във Висшата лига поне. Да, да. Мога да се Но съглася с теб. да не бързаме, тъй като нищо не се знае, но поне към момента така изглеждат нещата според мен. Да. Да видим нататък. Добре. Да отидем към другия лондонски отбор, а именно Челси, които продължават своята добра форма и победиха този път Уърхемптън с 3-0. Уърхемптън, които са последни във Висшата лига и както каза ти, нали, по твое мнение ще отпаднат. Това е и според мен също така. Още в началото на сезона, къде видях как играят, си казах, че ще изпаднат и Челси се възползваха от този матч. Взеха си 3 точки с 3 гола срещу слаб съперник. Абсолютно и трите гола през второто по време. Какво да кажем за този матч? Челси трябваше да излязат и да го вземат. И те го направиха с класически резултат, с една добра игра, спокойна игра. Също един съперник, който просто много трудно може да се противопостави, тъй като аз го казах и по-рано през сезона. Мисля, даже Конов, когато ни гостува, го каза, че просто Увърхемптън не са на нивото на Висшата лига и ще изпаднат. Има 2 точки в актива им, на 8 са от първият отбор над чертата. Просто не виждам как ще се спасят. Те ми приличат много на Саутхемптън от миналия сезон, даже по-зле. Да, абсолютно. Така че И не Челси си виждам взеха нищо трите добро за точки тях. срещу тях, което изпраща Челси на трета позиция, 6 точки зад първата позиция и 2 зад втората, което е много удобна позиция за Челси. Да, и в момента Челси между другото се намерят точно на място, където съм ги поставил в края на сезона. Но с това класиране, което е супер близко от към точки, е много трудно в момента да се предположи кой къде би завършил. Единствено, може би за Сити и за Арсенал може да се поспори, тъй като за мен това ще са отборите, които са на първо и второ място. Но всички зад тях могат да станат огромни въртележки. Да, разликата. Буквално имаме 1, 2, 3, 4, 5 места, които са с по 18 точки, именно 9, 8, 7, 6 и 5 място. Мисля, че до Евертън, между другото, до Евертън, до 13-то място, като почнеш от 5-то, хайде, в рамките на 5 точки са събрани 8 или 9 отбора. Което Да. е изумително. В рамките на 3 точки също се извинявам се, да. Което е още по-изумително. Да, на 3 точки. Така че зад топ 4, зад топ 3 по-скоро са изключително близко. Буквално половината отбори се крепят на една загуба, а другите на една победа. Така че там могат да станат много обрати. Да, така че Челси за момент правят това, което съм предсказал да правят, така че аз съм доволен. Да. Добре, да примем към за мен матчът изненада в този кръг, а именно Астън Вила победиха Борнмут с 4-0.
Това аз не съм го Това очаквал. наистина е малка изненада, но не твърде голяма и след малко ще кажа защо. Но първо кажи ти. Астън Вила след двете си победи на Сити и на Тотнъм изглеждаха много добре, но след мача с Ливърпул тогава не показаха почти нищо. Ливърпул ги надигра тотално при победата с 2-0 и изведнъж идват като домакини и побеждават Борнмут с 4-0. Да, може да е очаквано до някъде Вила да победят Борнмут, но с 4-0 това е изключително фрапантно. Да, съгласявам се тук за резултата, че не са доста фрапантен, но гледайки последните 2-3 мача на Борнемут, се забеляза лек спад в играта. Особено матч срещу Сити, което може би ще очакван де. Беше им доста трудно. Докато Астън Вила, ако игнорираме матча с Ливърпул, не че трябва да го правим, но ако го направим все пак, те бяха в серия от 4 поредни победи във Висшата лига и то също все силни съперници. Сити, Тотнам и така нататък. И домакински матч. Очевидно Астън Вила в момента се намерят в едно добро положение. Може матч с Ливърпул е бил някакво изключение или просто в този конкретен матч Ливърпул успяха да стигнат до това познато ниво, за което заради което миналата година станаха шампиони и просто тогава Астън Вила не можаха да се противопоставят. А Анфилд много трудно се играе. Вече на техния стадион на Вила Парк срещу Борнемут, които пак казвам, може би в не най-добрата си форма, последните няколко двубоя и Астън Вила ги хванаха в правилния момент, деца вика. Точно когато са малко по-колебливи, докато Да. Астън Вила може би в момента са в най-добрия си период от сезона и си взеха трети точки по доста наистина категоричен начин. Може би съм изненадан малко от резултата, но не толкова от това, че Астън Вила победиха. Те като Да, замислите, аз за резултата говоря отколкото и в равностойни отбори. Да, защото Борнем, отколкото и в добра форма да са, нали, Астън Вила е много по-опитния отбор. И ти гостуваш на Вила Парк, стадион, който има феноменална атмосфера, стадион, който е много труден за гостувания. И точно когато Борнем от леко разколебани, може би се очакваше Астън Вила дори да го вземе този матч. Да, Влязоха като но фаворити, просто според мен. не очаквах, Да, не резултата може очаквах би е с малко 4. повече, отколкото очаквахме, да. Да. Но край на изхода не И по този изненада начин толкова. Астън Вила си взеха 30 точки и са на 6-та позиция, но както казахте, 5 отбора с 18 точки, Там в така че там момента много е рано, много, близка е. много е рано да се говори за позиции просто. Те просто са твърде Да, близко един до друг. но това е много добре за Вила, съдейки по лошия им старт, който направиха и лошата форма, която имаха, така че Вила се завръщат и показват лице, което не е точно от миналата година, но показват добро лице и се завръщат към тази стара форма. И да съм забелязал нещо интересно, че Вила винаги правят така. Преди 2 години, когато бяха в добра форма, за първи път и влязоха в топ 4 за Шампионска лига, на другия сезон започнаха много зле. Обаче изведнъж се оправиха, влязоха отново в топ 5 тогава, играха добре в Шампионска лига и сега се случва абсолютно същото. Да, най-интересното е, че в началото на сезона всички ги отписваха. Може би с основание, защото наистина не беше добра играта. Резултатите не бяха добри. Но пък сега я виждаме една огромна метаморфоза. И си мисля, че Астън Вила отново ще бъдат в битката за Европа. За Шампионска лига няма как да знаем, но със сигурност за топ 7 ще са в битката. Проблемът е, че доста други отбори са в битката и накрая ще видим кого дет се вика. И за коя Да, позиция ще се пребори. да. Така че да, просто е изключително интересно факта, че имаме толкова много отбори на толкова малко точки и в челото на класирането, и в дъното също дори са много близко. Като казахме дъното, да минем към следващия матч, който също е битка за оцеляване между два отбора, директен сблъсък, Nottingham Forest срещу Leeds 3-1 на City Ground. Ето това беше много важно за Форест. Да, убедителна победа, в която Форест показаха лице, което не След бяхме обратно, виждали между от доста другото. мачове. Да, гол брат. Не бяхме виждали отдавна. Гол брат, то гола падна няколко минути след първия. Няма значение. Така че Нотингъм показаха лице, което не бяха показали отдавна, въпреки че срещу Лидс, срещу новаците, които в момента изглеждат доста изгубени според мен под ръководството на Даниел Фарке. И Нотингъм Форест беше много важно да се вземат този мач за самочувствие, че не са отбор, който трябва да бъде там, където е в момента. И да се вземат 3 точки, защото все пак са в зоната на изпащите.
Така е и вече са с 9 точки. Реално на една точка от Бърни, които са първа отбор над чертата. И в момента са наистина много близки. А, Първо Уест Хем биха срещу Бърли отново директен съперник, които са в зоната на изпадаще, и Форест побеждават Лийдс, които също са в зоната на изпадаще, което доста така стеснява и събира групата, дето се вика, на отборите, които се борят за оцеляване. И тая битка ще е много интересна. По-рано казах, че Уест Хем не ги виждам да изпаднат. Може би клоня да кажа същото и за Нотингъм, пак с едно на ум, че направиха просто много негативни резултати под ръководството на Анджи Постекого и не знам дали ще успеят така да се завърнат. Да, мога да се съглася до някъде с твоето мнение, но да, загубите под ръководството на Ангел Постего бяха прекалено много. Изгубиха много точки, които нямаше никаква игра тогава и сега трябва да си възвърнат. Мисля, че няма толкова трудна програма на Отингъм, освен следващия матч, който е на Анфилд, мисля, че е, но това е чак след Не националната знам, аз за пауза. отбор, който е на 19-та място, не виждам лесна програма. Да, но ако играят така, както играха срещу Лиц, по начин, по който те да владеят положението в матча, ще излязат от зоната на изпадащ. И аз така си мисля. Въпросът е, че дали си разрешават да играеш по този начин, но срещу някой отбор, който е примерно в челото на класирането, надали. Така че Форест имат още много работа, но според мен вървят на прав път Да, под ръководството на Шон Дайш. да. Така че още няколко позитивни резултати, тъй като не забравяме, че взеха точка на Юнайтед. Юнайтед, които в момента са в най-силната си форма от може би 2 години насам. Което също не е малко, според мен. Абсолютно. Така че И тук Нотингъм им прекъсна серията от победи. абсолютно да. И си мисля, че по-скоро Нотингъм ще се спаси, но ще трябва наистина да се преборят за това. Няма да стане даром. Да. Да продължим Добре, да нататък. преминем следващия матч. Брентфорд срещу Нюкасъл. Ето този Нюкасъл, който каза ти, не е отбор, който принципно трябва да е на тази позиция, но просто последните мачове не се справят добре. Брентфорд са като една машина последните мачове. Въпреки че са на 12-та позиция, както казахме отново, много са близки точките и головата разлика просто не позволява те да са по-напред. Те са на 3 Но точки от топ 4, да, което но само по себе си Брентфорд говори. със Сигур Тиаго, който е главното лице в този отбор, са изключителни. Още 2 гола за бразилеца. Игор Тяго, аз просто предвиждам едно уникално бъдеще за този човек. Според мен той ще стане нападател от най-високо ниво в Висшата лига и ще бъде взет от някой топ отбор след, може би, този сезон, тъй като той в момента не е ли втория голмайстор след Холанд? Мисля, че е втория, да. Да, Той карал това само по себе си. Това е футболист, който допреди 2 години играеше за Лудогорец, вкарваше голове на Лески, ССКА и така нататък. Нали, за какво си говорим само? Просто едно голямо браво на Игор Тяго и на Брентфорд като цяло, като отбор обаче. Тъй като те го предразполагат да ги вкарват тези голове, създават му положенията, играят за него, играят стил, който него му подхожда и цялостно отбора върви напред, така че все пак да не забравяме, че техният тренер Томас Франк напусна и нямаше да е лесно, между другото се справят според мен повече от добре. Абсолютно. Да не казвам Добър по-добре, старт още. отколкото с Томас Аз Франк. мисля, че се справя по-добре. А, Добър старт още от началото и продължават така до сега. И Брентфорд изглеждат интересни. Идват мачове, които са доста решаващи за отборите, защото вече тук всяка една грешка ще коства много. А Брентфорд, ако продължава с тази форма, може да стигне до топ 4 дори. Така че Брентфорд в този матч точно надиграха Нюкасъл. Да не забравяме, Нюкасъл бяха и с червен картон. Но играта с фраките не беше толкова очароваща, че да ме убедят, че и без червен картон щяха да победят Брентфорд. Така е и при Нюкасъл очевидно има проблеми. Стартираха сезона слабо, след това навлязоха в една не лоша форма, но станаха много поредните мачове с негативни резултати. Загубата от Брентфорд, преди това загуба от
Не, също победиха Тотнъм за купата. Ще кажа загуба от Тотнъм за купата, но мисля, че ги победиха. Но пък във Висшата лига допуснаха още така негативни резултати, които се отразяват в лош точка в актив. Слаб матч за Волтемане срещу Брентфорд, не можа да блесне. Просто гол го вкара Харви Барнс. Слаб матч за Тонали, който също е така голям лидер. Дамбър, между другото, с червен картон, който е също един от лидерите на Нюкасъл и той този сезон не е на най-доброто си ниво. И като цяло просто един цялостен спад. Не знам дали напускането на Исак има някакво влияние, може би да, но пък Волтемане успя така до някъде като че ли да запълни дупката, но може би има и други проблеми в Нюкасъл, за които не знаем. Или по-скоро ние знаем. Всъщност те са в управленско ниво. Там доста неразбирателство, доколкото знам има. И те най-вече се Да, разбраха покрай цялата сага с Исак. Може би това влияе. абсолютно. Принципно ти каза, че Волтемаде до някъде е запълнил тази липса. Аз мисля, че Исак в Нюкасъл скоро няма да бъде запълнена липсата, неговата липса, защото той беше най-големият лидер на този отбор. Той беше техният голмайстор. Постоянно влизаше в някакви ситуации, в които беше на голва, в голово положение, въпреки че сега в Ливърпул не го показва това. Но Волтемаде не ги прави тези работи. Да, има нюх за гол, пресира, добър стил на игра има, но не е този стил играч, който беше Исак. Трябва му просто време да свикне. Да, и нека И да подчертаем Исак в Нюкасъл. Тъй като да, Исак точно в така. Ливърпул е съвсем друг футболист. Абсолютно. За жалост на всички привърженици на Ливърпул. Така, да минем към единствения матч, който завърши 0-0 в този кръг. Кристал Палас срещу Брайтън набързо. Матч между два много равностойни съперника, които играят доста интересен стил футбол. Брайтън го играе от години това, нали, те са ни до болка познати. Проблемът е, че с такъв стил просто не могат да намерят огромна консистентност. Мисля, че само един сезон успяха да влязат в Европа, нали, най-доброто им класиране в историята. Другите години все са някъде там, супер мачове, обаче и много изненадващи загуби или равенства и така нататък. Докато Кристал Палас вече втори сезон, както Оливър Гласнер дойде, играят просто феноменално. И може би в сблъсък на два доста интересни стила възтържествува именно равенството, но пък интересното без голове. Да. Като цял мача не беше кой знае колко интересен, нямаше много ситуации за двата отбора, имаше малко удари. Повече беше притежание на топката и Невярно е. контратаки. Да, така че по една точка за двата отбора, което принципно не е много добре за Кристал Палас, защото в момента са 10, но могат да се върнат, така че Десети не на е толкова голямо. една точка от топ 5, който най-вероятно дава право на частия шампионска лига. Най-вероятно ще Да. видим. За И Брайтън се стига, отнася почти същото. Те са на 2 точки. да, Така че абсолютно е възможно всичко в тая секция от четвърто, пето място до към 12-13. Мен ще ми е много интересно как ще се развие всичко това. Като в тази секция е Ливърпул, който загуби с 3-0 от Манчестър Сити. Безспорно матча, който всички чакахме. Може би дори повече от този между Тотнъм и Юнайтед, даже на всички, 100%. всички чакахме и за неутралните фенове и за феновете на Ливърпул това беше изключително разочароващ матч. Буквално Манчестър Сити надиграха по всякакъв начин Ливърпул. Доку беше главното лице в този матч. Изключителен матч на Джереми Доку. За мен той никога повече няма да направи такъв матч този сезон. 30 мача без гол във Висшата лига и сега вкарва този уникален гол и прави на пух и прах цялата защита на Ливърпул, но аз мисля, че това е индивидуален, това е индивидуален случай, който няма да се повтори скоро от белгиеца. Да, Но но пък пък наистина уникален матч. повтори се точно когато може би за феновете на Ливърпул не трябваше. Защото Да, той освен гола беше изключително опасен, той спечели дуспата. точно. Той Принципно, направи това, което Винисиус не можа срещу Конор Брадли, именно просто да му затрудни живота. ако Жереми Доку играе така всеки един матч, той ще вземе златна топка, аз това го казвам. Но за съжаление на феновете на Сити, той не играе всеки матч така. Много обичаш да правиш такива някакви изказвания, които са с едно unpopular opinion.
Може и да е така, не знам. Но абсолютен факт е, че Сити показа, че в момента е по-добрият отбор от Ливърпул. И напълно заслужено взе мача. Може би резултата малко лъжи от гледна точка на... Добре, хайде, стига съм върта директно да стигнем до темата. Първо, трябваше ли да има дуспа за Сити? Нали, остави, че е изпусната, защото, примерно, аз няма да забравя. 90 и коя минута беше в матча Да, преди да. година, в последния сезон на Клоп, ще изложа, мисля, че 24-та година трябва да е точно така. Точно Жереми Доку, между другото, тогава Макалистър в наказателното поле, Жереми Доку с високо вдигнат крак, Рита Макалистър, той пада, Дуспа няма, а сега Мардашвили с подобно изпълнение, само че ниско долу на земята. Да, контакт има, обаче едното го дава за Дуспа, другото не. Окей, Дуспата може би имаше, Хамат я изпусна, после Аз вече... мисля, че задаваме грешен въпрос дали е имало дуспа, понеже това беше много в началото на матча. За мен по-важният въпрос е имаше ли гол за Ливърпул и той беше ли отменен правилно. И до там ще стигнем. Защото, да кажем, дуспата има два контакта на Мамардашвили. Първият е още когато Доку тръгва да го задминава и точно вече когато го задминал, Доку се спъва в коляното на Мамардашвили, има контакт, дали е много голям. Аз мисля, че там има дуспа, въпреки че съм фен на Ливърпул, защото това е опорния крак на Доку. Той тък му тръгва да стъпи здраво на него, за да може да щира и той бива препънат от коляното на Мамардашвили, при което той стъпва на криво и дори не успява да удари топката. Да кажем, че там е имал дуспа и за мен имаше дуспа. Но при гола на Ливърпул сме виждали последните години много подобни ситуации, в Ма ние които този сезон съдиите даже са сме виждали. абсолютно и в този сезон, в които съдиите са абсолютно категорични, че това е гол. Този път обаче не беше така. И там мисля, че се направи грешка, въпреки да, фен съм на Ливърпул, но се вижда как движението на Джиджо Донарума отива към другата града. Той беше изключително далеч от топката, а Андрю Робъртсън е много далеч от Донарума. Той не му пречи на него. Така че според мен се бе направила грешката. Да, и реално гола се... Аз не съм сигурен също, защото това си е мое тълкование. Аз лично предполагам, че гола на Ливърпул беше отменен, защото Робъртсън се навежда и хипотетично, ако той не се наведе, топката няма да мине. Де факто ще го удари и той ще е в засада. И щом се навежда и топката минава, той влияе на играта. Само, че като погледнах малко повече по терена, той дори не е точно на линията на топката. Той е малко по-встрани и реално не пречи по този начин. И после като добавим тезата, че той не беше въобще близко до норма, не е бил до него да се е вкопчил в него или така нататък, не му е пречил на видимостта. До норма много добре се видя тая топка и той нямаше как да я спаси, защото удара на Ван Дайк беше много силен и много добре насочен. И спомена, че няколко такива гола последно време сме виждали. Един от тях е срещу Ливърпул, между другото. Точно този сезон. Мисля, че срещу Атлетико беше. Там Точно срещу Атлетико. Гризман или един от футболистите на Атлетико беше зад защитата на Ливърпул. Гризман. Пред Алисън, но отново не точно на линията на Алисън. Дали му пречи, дали не може да бъде на 100% сигурни. Удар от страна на футболиста на Атлетико и гол. Гол обаче остава. Ситуацията с Гризман е по-различна от тази за Сити. Аз мога да дам друг пример, който е много подобен за такъв гол. Да, ти каза, че може, даже сигурно точно това им е основанието, че голът е отменен, защото Робъртсън се навежда под топката. Ако той не се наведе, тя ще удари. Добре, нека да дадем пример с отново изключително важен матч, който такъв гол остава и дори не се гледа вар. А именно матча между Интер и Барселона за миналогодишната Шампионска лига полуфинала. Рафиня шутира, блокиран удар, връща се при Рафиня, той шутира и Феран Торес буквално седи на гол линията и се отдръпва от нея, за да може топката да влезе. Абсолютно. Нито е викан съдия на вар, абсолютно гола си остава. Абсолютно. Атлетико Мадрид, отново различна ситуация, в Шампионска лига отново, но не се вика за вар. Разбира се, ситуацията се преглежда, но тя е веднага потвърдена за гол. Не знам защо този път беше отменена такава ситуация. Да, и най-тъпото е, че според мен там матча се развали много. Тъй като преди на един най-вероятно Сити пак щяха да спечелят, тъй като те играха много по-добре от Ливърпул, нали, през целият двубой. Но преди на един матч може да тръгне в много посоки. Може да се позакучи играта на Сити, Ливърпул да имат момента.
и като цяло да се развие по много по-различен начин. И според мен беше неправилно от мен този гол и мача много се развали наистина, тъй като малко след това дойде с рикошет втори гол от Сити на Ширки, мисля, че беше, където рикошет в защитник на Ливърпул беше в един от халфовете и просто ме мърдаше, нямаше как да го хване това. В края на първото по време 2-0 то беше ясно, че мача деца вика е приключва. И мен много яд ме хвана там, ако го погледна пристрастно, че можехме да гледаме едно много интересно второ по време, при което резултата нали, да е равен и да видим кой ще вземе победата. Само, че не се развиха така нещата. И малко ме е яд. Не мога да си кривя душата, тъй като пак казвам, аз погледнах гола в реално време си викам нали, някакво да се обърка и след това виждам, че реално го отменят и виждам защо го отменят, обаче малко не мога да разбера. Да, абсолютно, само да те поправя набързо, Нико Гонзалес кара гол, не е Черки, Да, извинявам се. но дали Черки с същата ситуация. Но да, при 1-1 второто по време че да започне при съвсем различен начин. Двата отбора чаха да атакуват много, при което матча че да изглежда по съвсем различен начин. А то гола бе отменен. Минути по-късно Ливърпул, когато все още се оттърсаха от този гол, Сити вкараха втори. И оттам нататък мисля, че всичко беше ясно дори преди да свърши първото по време. Да, аз бях сигурен как ще завърши матча от към победител след втория гол на Сити, беше ясно. И третия гол вече дойде като нали, за десерт, деца вика за феновете на Сити, страхотен гол на Доку. И между да не пропуснем и първия гол на Холанд. Много хубаво центриране и той тотално просто смаза Конате във въздуха. То принципно топката се удари в главата на Конате и след това се удари на Холанд. Така че отново беше много разбъркана ситуация. Да, мисля, че и това се получи, но пък може би Холанд така се позиционира, че топката винаги да го удари по правилния начин. Или той да удари нея. Да, разбира се. Но трябва да споменим едно друго нещо. Аз нямам търпение Джовани Леони да свърши този сезон и да се върне, защото Конате е отвратителен. Значи не може Джереми Доку още в началото на матча. Джереми Доку тръгва да минава Брадли. Той го градира, за да може топката да излезе в аут. При което идва този голям изполин, решава да забие топката в краката на Брадли, докато да си я върне и има Мардашили да извърши дуспа. Това е абсолютно ненормално. Нека Мадрид да го вземат и той да се разкара от този отбор. Писане. Той от началото на сезона не прави абсолютно нищо. Абсолютно. Така че аз не виждам защо да седи в отбора. Няма какво да добавя повече към това, просто доста добре го описа. Смисъл, Конате не е същия, който беше от миналата година. Конате според мен главата му е някъде другаде. Но това не е най-големият проблем на Ливърпул. Най-големият проблем на Ливърпул е, че цялостно играта не върви. Или поне не върви толкова колкото трябва, защото примерно последните два мача беше добре. Особено също Астън Вила, между другото, в смисъл. Срещу Реал беше позакучено и все пак Ливърпул стигнаха до победата. Но пък срещу Астън Вила беше за мен най-силният мач на Ливърпул от началото на сезона. В атакуваш план, примерно. В дефанзия може би срещу Реал, трябва да кажем. И очаквах повече от този мач с Сити. Ако трябва да съм честен. Със сигурност не очаквах загуба от 3-0, но така се получи. И сега през тази пауза се надявам Исак да влезе в някаква форма най-накрая. Виц да вкара най-накрая гол. И според мен това ще се случи единствено само ако отбора цялостно подобри играта, тъй като не може да се разчита на индивидуалности, а за да може играта да тръгне и на Вирц, и на Исак, трябва отбора да е на най-високото възможно ниво, в момента те не са. Принципно Ван Дайк, точно за това говориш, не трябва да гледаме резултат, трябва да гледаме играта. И проблема е, че играта не се подобрява. Да, вие сте съсредоточени само върху нея, но няма проблеми. Освен двата мача срещу Астън Вила и срещу Реал. Но това са просто два мача. Да, срещу големи съперници, но два мача, които преди тях си изгубил 5 поредни мача в Висшата лига, в Шампионска лига, къде ли не. След това губиш в Висшата лига важен мач срещу Сити. Така че отново има национална пауза. Миналия път, като се върнахме от националната пауза, имаше много очаквания, които пък се оказаха тотално грешни. Отбора се върна по-зле от преди националната пауза. Да видим как ще се случи този път. Да, мисля, че това, което е може би добре, е, че програмата се очаква да е по-лека. Също съперници, които са под класирането от Ливърпул, които се очаква Ливърпул да побеждава. И
за тях е изключително важно точно това да направят и да изградят някаква победна серия от повече от един-два матча. По-скоро повече от два матча, Да. защото един мач не е победна серия. Понеже положението не е добре и Арне Слот го знае, Ван Дай го знае, всички в Ливърпул го знаят. И според мен те дават всичко от себе си Ливърпул да намери едно постоянство, но за момента това просто не се е случило още. И не знам дали до края на сезона ще се случи или ще гледаме копия на сезон 22-23. Да не казвам дори по-зле, защото не се знае. Да. Но, Ами, но и Сити имат огромна заслуга за това, тъй като може би твърде много ги подценявахме, не знам. не бих казал, че Сити бяха подценявани, просто Ливърпул играха много зле и Сити влязоха много бързо с мача, което трябва да се спомене. Да, но те са и домакини, може би и да влязат по-бързо в матча, това е нормално. Те Ливърпул имат навика като гости малко така по-бавно да тръгват в двубоите. М. Не знам, този сезон тя титлата е отписана вече за Ливърпул, за Сити между другото според мен не е. Но битката трябва да е за топ 4, топ 5 и ако не успеят с този състав да влязат в Шампионска лига, този сезон ще бъде меко казано катастрофален. Меко казано. И Толкова много пари изкараш. ако последва, разбира се, отпадане от Шампионската лига, да не говорим за отпадане още в фазата на лигата, която е или прено плейоф и там, нали, жеребе не се знае как ще е. Едно класиране извън топ 8 в Шампионска лига също ще бъде прието много лошо. Едно ранно отпадане от купата на асоциациите, прямо също. Като цяло всеки един негативен резултат за Ливърпул тук нататък ще бъде приема като катастрофа, тъй като твърде много негативни резултати се насъбраха в началото на сезона и трябва да се види една положителна серия. И ако скоро не се види тази положителна серия, този сезон ще бъде отписан тотално и просто ще се гледа до година да се гради нещо. Повече. Да. Но все още не смятам, че дори след примерно две победи тая катастрофална загуба някои хора ще кажат, ето Арне Слот не става. Нали, Не, Арне Слот, много съм далеч от такива неща. Арне Слот ще остане. Арне Слот ще остане, но просто играта не е по-тръгва. И да, И добре, нека да обърнем темата. единственото, което искам да добавя, е, че ако някой ще спре Арсенал различен от самите тях, нали, ако те не се да прецакат, може би ще е Сити, но Сити трябва да направят някаква убийствена серия, което не е невъзможно, но ще стане много трудно според мен. Но приемам в момента те са със сигурност втория най-добър отбор в лигата. Да, абсолютно. Да. И да, както каза, нека да сменим темата. Формула 1, Гран При на Бразилия и какво би казал ти, като за начало за този уикенд? Ами аз бих казал, че състезанието на мен лично не ми допадна толкова много. Не беше толкова интересно, имаше отпадания, които не бяха приятни за гледане. Имаше и комични отпадания, бих казал, но и накрая подиумът мисля, че беше доста интересен. Трима човека, които заслужаваха абсолютно подиум в това състезание. Визирам, разбира се, Ландо Норис, Кими Антонели и Макс Верстапен. Който Макс Верстапен една обиколка му трябваше, за да... или по-скоро една права му остави, за да изпревари Кими. Това е със сигурност, да. Даже прочетох някъде не е, че нарочно е пуснал на Кими и не го е изпреварил. Да. Не е влязъл на 100% в един отбор с него един вид. Но това беше за мен уикенда на Ландо Норис. Ако за Мексико говорихме, че това е уикенда за Ландо Норис, според мен Бразилия е дори още по-силен уикенд, тъй като той във всяка една сесия от уикенда беше на първо място, с най-добри времена, с най-добро класиране и така нататък. Просто не даде никакъв шанс на конкуренцията и разликата вече е 24 точки с Оскар Пиастри, още повече с Макс, мисля, че около 50, даже малко над 50. Отпада от тази за титлата вече. Не, Макс Но теоретично може да стане шампион, но... да, но много малък шанс е. Помниш И ли какво си говорихме за Ландо Норис, Оскар Пиастри, Верстапен, мисля, че след Гран При на Съединените щати или преди, не съм сигурен. че Макс наближава и че им влиза в главите. Говорихме много за Пиастри, за Макс, че им влиза в главите точно така, за Пиастри, който тогава беше лидера. Да, точно така, преди щатите беше, когато мина Сингапур и всичко чакахме Пиастри да се завърне.
Но, Точно. нали, Макс тогава направи една супер победа, обаче Ландо завърши зад него, а Пиастри беше извън подиума. Пети, мисля, че. И тогава говорихме как Ландо Норис е може би най-подценен от тримата, най-малко се говори за него, а може би трябва да е точно обратното. И две състезания по-късно Ландо ни доказва точно това. За мен той е меко казано фаворит за титлата от тук до края на сезона, освен ако не получи нов engine failure и да отпадне или някой да го бъсе на старта много жестоко, примерно Юки Цунода, да кажем. Но то как да стане като Цунода се класира примерно в топ 15, нали? Няма как да Ами, стане. Crashgate 2008, Ландо нали? Норис, Ландо Норис се завърна в правилния момент. Точно когато Пиастри е в Най-тежкия видимо си период от сезона. в най-тежкия си период от сезона. Последната победа на Ландо си говорихме, че беше в Унгария. Това беше още лятото. Върна се в много важен момент последните състезания, когато Макс тък му напъваше и всичко личеше, че ако Ландо и Пиастри не влязат в ръце, нека вземат нещата в свои ръце, Макс ще вземе титлата отново. Ето, че Ландо не мисли така, въпреки че да не говорим, разбира се, Пиастри е в отвратителна дупка, но представи сега прави точно това като Ландо и се завръща за следващото състезание. Ландо отпада, както каза ти, на старта и Оскар взима победата. Той ще вземе лидерството с една точка. Но това са прекалено много теории, които правим в момента. Абсолютно. Това, което исках да кажа е, че Ландо влезе в абсолютно правилния момент в тази форма, която той трябваше да бъде. Може би се е сетил за своите думи от последния сезон, който той каза, че следващата година е неговата година. И явно е готов на всичко, за да покаже, че тези негови думи са истина. Да, обаче зад всички тези думи и по-скоро действия, които той на пистата показва, съм сигурен, че стоят часове работа с психолог, часове, в които той е останал сам със себе си и е преосмислил много неща, осъзнава много неща за себе си, работил усилено ментално, физически, в симулатора с колата, тъй като знаеш, в началото на сезона той въобще не му беше удобно с тази кола, но постепенно той свикна на нея, тя се промени малко така или иначе, стана по-удобна за него, нагоди се, Пиастри можа да се нагоди и ето го крайния резултат, че Ландо Норис може би в крайна сметка от към психическо състояние може да се окаже дори по-издържав от Пиастри, тъй като не знам дали гледа интервютата на пилотите след състезанието, но аз си слушах интервюта от първо до пето място в конкретика, защото исках да чуя и Ландо, и Макс, и Пиастри. Разбира се, чух това, което казаха и пилотите на Мерцедес. Кими, между другото, беше много доволен, което е абсолютно нормално. Но Пиастри звучеше толкова така незрачен, толкова някакъм тъжен, но загубен в мислите си. Изгубен в мислите си, да. И Пиастри в момента просто не го виждам. Абсолютно не го виждам. Пиастри като Ландо в първите, може би, 5-6 състезания с изключение на победата му. Пиастри е много по-зле. Ландо поне хващаше някакви подиуми от тук, от там, четвърто място, така нататък. Ландо е много по-консистентен. Това го говорихме и по-рано. Да. Точно при Пиастри Осин няма отново. подиум от Монца насам, което са вече Пиастри е в някаква дупка. Ти каза, че Ландо е, както, нали, може би е бил с психолог, така. Това си личи, по това, че и вече и много членове от семейството му идват на пистите още от средата на сезона насам. Са майка му, нали, приятелката му много често идват на състезанията да го гледат, да го подкрепят. Това преди, нали, не беше толкова често срещано, освен на Силвърстоун в Великобритания. И това отново показва, че той явно е бил в наистина много тежък период, в който всички са му помогнали. И отборът, и психолози, които каза ти, и семейството му. И е напълно логично той да се завърне. Разбира се, прави го в най-подходящия момент. Това е абсолютно със сигурност. Много хора, знаеш, казват, че Макларен саботират Пиастри. Обаче си мисля, че с представянето на Пиастри последните състезания и начина, по който той се изразява на интервюта, начина, по който дори комуникира с отбора,
Аз не смятам, че това е така. Според мен просто Пиастри влезе в някаква дупка, от която може би не е очаквал самия той не е очаквал да влезе и не знае какво да направи в момента. Може би в един момент просто колата стана по-неудобна за каране за него след лятото, където Макларен направиха някои промени и подобриха реално колата, направиха я по-бърза, но пък тя стана тогава по-удобна за Ландо. Преди това беше по-удобна за Пиастри, ролите се размениха и в момента Пиастри просто като че ли не може да се справи с колата, не може да извлече потенциала, който Ландо извлича. И това като се случва вече в поредица от състезания, аз лично си мисля, че това чисто ментално много сериозно удря Оскар и много му пречи това нещо. Не, че не е възможно да се завърне, както си спомена по-рано, но това ще коства много усилия той да си повярва, той да се изясни със себе си, той да превъзмогне някои така неща, които свързани с колата, които до момента не е направил, за да може да извлече повече скорост. Въпросът е, че с моментната форма на Ландо, с това, което Верстапен прави, в Лас Вегас обикновено Мерцедес са бързи, ще бъдат конкурентни. Пиастри ще се нуждае от, може би, най-силния уикенд в кариерата си, за да може да спечели и да се върне и да покаже на Ландо, че не всичко е приключило, тъй като 24 точки разлика при едно слабо класиране на Пиастри и силно на Норис, дори един DNF на Ландо няма да изкара Пиастри пред него. Така че Ландо ще може да се позволи спокойно да отпадне, да се остане пред Пиастри и да се му каже, хайде момче, или то те за мен Има и така шанс. нататък. Да. На темата Макларен да саботират Пиастри, не бих казал, че го саботират. Да, имам наблюдение, че Ландо им е изявен фаворит все едно и те биха се радвали повече той да вземе титлата, понеже Аз не той съм е съгласен от с това. Но той е кажи от си. доста повече години там. Виждаме, че в някои така отборни решения винаги Ландо излиза човекът с плюсовете, винаги излиза човекът, в който нали, той трябва да мине, той трябва да вземе по-добрата позиция пред Пиастри. Първоначално, принципно, тези неща, които говоря, се случват рядко. Но Пиастри го забеляза това, направи много лоша комуникация с отбора си. Той ги гледаше така, сякаш те не са му нужни. Той може сам. Сякаш те са му неговите врагове, а не неговия отбор. И при което, когато го направи това още от Силвърстоун насам, от тогава да изглежда същия, той почна да си прави всичко сам. Почна да се представя зле, почна да се държи арогантно, направи няколко, не няколко, но направи инцидент вече на пистата, говоря за САЩ, когато се блъсна с Ландо, за мен това беше грешка на Оскар и той си го прави това сам според мен. И при което, когато вижда тези резултати, когато вижда, че той се представя сам, изпада в още по-голяма депресия, ще кажа депресия, защото за мен Оскар е в депресия в момента. И всичко става все по-зле. Това е така, по принцип, че всичко става все по-зле. Сега дали е в депресия, не мога да се сигурен, но наистина след Гран При на Бразилия той изглеждаше ужасно. Той изглеждаше сякаш иска да... че не иска да е там, по-скоро е така изглеждаше. Но за Ландо. Аз не съм напълно съгласен с теб, че го фаворитизират него малко повече, че искат по-скоро той повече да спечели, тъй като при него се случваха най-бавните боксове този сезон. При него се случи техническата грешка нали, при подготовката на колата е стал някакъв проблем. И като цяло той имаше, според мен, доста по-лошия късмет от двамата през сезона. Особено в началото до средата на сезона, като че ли всичко вървеше по мети масло за Пиастър, той нямаше никакви проблеми, докато точно тогава беше най-трудният период за Ландо. И въпреки всичко той тогава взимаше подиум и беше с една добра консистентност спрямо събитията, които се случваха. Обаче след Нидерландия, след деца вика Победа. след последната победа на Оскар и след може би най-голямата дупка през сезона за Ландо, именно отпадането му и тия 34 точки, които бяха. Оттам нататък Ландо не е допуснал нито една индивидуална грешка, която да му коста точки. Нещо, което по-рано не виждахме. А реално това, което колата е кара Ландо, да, те Макларен я приготвят, но колата е кара Ландо. И това, че той е безгрешен, си е негово дело, негова роля. А Пиастри допусна много индивидуални грешки, които
Той си е виновен за тях. Малко или много. Да, в колата може да не му е най-удобната, но това, що се повтаря на седмична база, деца вика, има нещо свързано и с него. И просто той трябва наистина да се изясни за себе си. Но ако искаш, да оставим това на страна за момента пилотите на Макларен, да погледнем малко по-така обстоятелно на състезанието. Тъй като се случиха според мен доста неща и доста интересни, доста болезнени неща от към инциденти, тъй като видяхме много инциденти, един от които на Бортолето, между другото, в спринта. За мен това беше Да. една от най-тежките катастрофи, които сме виждали последните няколко години. За щастие нямаше някакви инциденти, имам предвид, нямаше проблеми за Габи. Колата беше в ужасно състояние, мисля, че при първия удар имаше 37G измерване, при втория 57G, което е много тежък удар. Ако беше във времената на Айртон Сена, ако беше във времената на Айртон Сена, това Габи нямаше да е сред нас вече. Най-вероятно. Така че едно голямо браво за безопасността във формулата. Нещо време обезопасяването в този спорт свежда шансовете за фатален край до почти нула. Изключително добра защита в тези болиди и да, много добра работа. Но по ирония на съдбата Габи се блъсна и в състезанието още в първата обиколка. Да, с един... Беше между доста минимален контакт с Строл, само че беше абсолютно достатъчен Бортолето да загуби контрол върху колата и отново да се забие в стената. Този път поне беше доста по-лек удара. Нямаше толкова работа и за механиците на Заубер. Но дай да почнем от старта, хайде. То по-скоро не от старта, ми по-скоро от първите няколко обиколки, където инцидента на Бортолето, инцидента на Хамилтън, който при опита си да изпревари Колапинто, мисля, че беше, може би не прецени дистанцията, не знам, може би индивидуална грешка на Луис тук и просто щупи предното си крило. Мисля, че проблеми с пода имаше вследствие на това и той се движи с едно доста незадоволително темпо през след това реално, преди разбира се трябва да му кажа да прибере колата. Докато другото нещо, което се случи, нали, с Люклер, където според Това беше изключително комична ситуация. Да, където Пястър се получи наказанието 10 секунди. Това беше хипер несериозно. Той удря Антонели, в следствие на това Антонели удря Люклер и по ирония на съдбата, разбира се, Люклер е той, който го отнася най-много. Както винаги. Да. Люклер е може би най-големия кръг в Формула 1 като цяло от всички пилоти на грида, но това беше изключително комична ситуация. Гумите на Оскар блокират, при което той продължава да кара, влиза навътре, бута Антонели и той буквално откърти гумата на предна лява гума на Люклер. Да, между другото интересното е, че на Антонели май нищо му нямаше, той леко издрифти даже и продължи. Приплъзна леко задница и продължи. Износване на гумите. Да, но това е най-малкото зло, деца вика. Да. И това пак тръгва от Оскар, за жалост. В смисъл, не преценява, може би завоя, блокират гумите и той в този момент няма контрол върху колата. Той не може да завие наляво повече, тъй като няма в конкретния момент няма контрол наистина. Удря Антонели, който пък с един малко по-лош рестарт и поизостана, в смисъл Люклер го настигна и бяха на една линия. И просто се получи една верижна катастрофа. Да. Което, нали, сложи край на участието и на двете коли на Ферари в състезанието. И това беше един от най-лошите уикенди в този сезон. Мене точно тази ситуация и това състезание мога да кажа, че е показател на целия сезон на Ферари. Той не е добър и мога да кажа, че по този начин мога да опиша сезона им с точно това състезание. Знаеш ли какво каза Джон Елкън, който е един от големите шефове на Ферари след състезанието? Не. Той каза, че ще цитирам, нали, образно, нашите пилоти трябва да се фокусират по-малко върху говоренето, повече върху карането, един вид. Което е много силно като изказване и според мен е много смешно като изказване. Защото абсолютно. Ти имаш такива пилоти, но им даваш кола, която е undraivable. Трактор, абсолютен трактор. През целия сезон. И аз ако съм на Люклер, вече ще започна наистина да се оглеждам за изход.
Хамилтън сега е дошъл, Хамилтън според мен ще си завърши кариерата в Ферари, но аз ако съм Люклер, ще търся просто изход. Защото, замисли се, То пресно не колко време мина от последната титла на Ферари? Много. Почти 20 години ще станат там след 2-3. След 2-3 години. Колко генерации се смениха, колко регулации имахме, колко промени в правилата имахме. И всеки път си кажеш, да, Ферари най-накрая ще имат колата, ще станат шампиони. Да, но ама не. И не става така. И какво ни кара да мислим, гледайки това, което в момента се случва в Ферари, че до година ще е различно? Ами най-вероятно нищо. Ами аз ако съм на Люклер, ще се обая на агента ми или агентите ми, както и да е, и ще им кажа, пичове, аз приключвам с Ферари, просто не виждам потенциал за това да стана световен шампион тук, а това е моята най-голяма мечта като състезателен пилот и искам да я гоня до последно. Къде имаме възможност да отидем? Къде имаме опции? Те веднага ще започнат да търсят, да звънят, което има слухове, че вече е започнало да се случва. И според мен единственото, което продължава да държи Люклер в Ферари е просто любовта към Ферари и тази празна надежда, която той има, че може да стане световен шампион с Ферари, което с всеки един изминал сезон изглежда все по-малко вероятно. Аз няма да забравя в началото на сезона в YouTube официалния профил на Формула 1 качи клипче, където всеки един пилот си пише какво иска да постигне през тази състезателна година. И Люклер написа, аз искам да стана световен шампион. Това беше преди началото на сезона. Ние тогава не знаехме какво е точното съотношение на силите. Тогава всички си мислеха, че Ферари и Макларен ще са в челото. Даже може би, че Ферари ще са пред Макларен. Ще има люта битка. А то се получи толкова различни сценарии се получи, че аз просто нямам думи. И наистина, просто според мен Люклер няма да остане в Ферари много дълго. До година, ако колата не е наистина шампионска, което пак казвам, шанса за мен е малък, 27-ма, ариведерчи, може би Оскар в Ферари. Тъй като и там, и там връзката с Макларен според мен не е май най-чистата. Особено при една титла на Ландо препятствие ще стане много тежко. Първо започнали с оплаквания към Ферари. Той буквално беше отхвърлен от отбора. Изгуби комуникация между него и отбора. С времето се поправиха нещата, но пак почна да става същото при Люклер. Нямаше резултати, той реши да си каже, при което почнаха и тези спорове в отбора и тези изказвания до днес, които мога да се съглася с теб, че са изключително смешни и не е нормално да кажеш нещо такова за тези пилоти, които може би това е отбора с най-добрите пилоти на грида. И с този отбор, който принципно има голяма история, но в момента е едно нищо, мога да кажа. Това е отбор, който е с по-много пилоти и ти да продължаваш да казваш, да търсиш вина в пилотите, за мен това е непрофесионално даже. Това откровено ти казвам, не може ти да имаш в момента Люклер и Хамилтън. Двама от най-силните пилоти на решетката. И ти да търсиш вината в тях при положение, че те са показали многократно, че те са едни от най-добрите. И са го показвали. И цял сезон колата да е в това състояние ти да търсиш вина в тях. Ами това е смешно. Преди това, Сайнс. Той спечели толкова много неща с Ферари, спрямо от това, което имаше като кола. Преди това Фетел, който Ферари го прецакваха многократно. Да, грешката в Германия е окей. Но и Ферари така и не можаха да му направят наистина. Направиха силна кола, но Мерцедес винаги ги побеждаваха. Просто отново Ферари може би не се свършиха работа до край. Тъй като дори да не беше една грешка в Германия, в края на сезон Мерцедес бяха с по-бързата кола и то си пролича. А преди това Фернандо Алонсо. Отново. Колата тогава не беше добра, просто той беше много по-добър от останалите в конкретния сезон, да речем, прямо 2012 година, с много по-бавна кола. Той взе много точки и отново не може да стане шампион. И Фелипе Маса 2008 отново. Колата не беше достатъчно добра. Да, беше по-скоро достатъчно добра. Бяха в една битка така и нали, Хамилтън отмъкна титлата. Просто... Да, и това, по което искаш да... Проблема е в колата. Да, има изключително много примери за талантливи пилоти, които са можели да вземат изключително много с този отбор. И най-доброто решение е за Люклер да напусне, за да не се присъедини към тях. Докато може, защото той е на 28 години. Той в момента трябва да е в най-силните си години, а той не може да покаже най-силното си представяне, защото колата го лимитира. И той въпреки всичко с тая кола той взе по-опозишен, взе няколко подиума, нещо, което Хамилтън не успява да направи, което си е негов проблем. Той трябва да се справи с това. Той го знае това нещо.
Не знам дали ще вземе подиум до края на сезона, твърде вероятно е да не е, но нещо много кардинално трябва да се промени. Но докато продължават да търсят вина в пилотите си, имайки колата, която имат, не виждам как ще станат нещата. Да. И да кажем по една думичка и за Макс, който Защо? За мен отново... за Макс трябва да се кажат много неща и за Антонели. Просто говоря, че една Да, думичка за Макс, образно. защото той съотборник няма принципно, Той е който той е чиста Юки Цунода, формалност, за жалост. да, Юки, който показва на Строл какво той е причинявал да другите пилоти през изминали състезания през този сезон и миналия и реши просто да му го върне така. Но да, Макс много показва своята класа. Една права го делеше от втората позиция, което ще да му донесе още повече точки. Изключително състезание за Кими. Инцидента с Оскар тогава оцеля по някакъв начин и карането му от тогава нататък в състезанието беше уникално. Но не само в състезание, той през целия уикенд беше феноменален. Първа редица в квалификацията, в спринтовата квалификация. Дали не взе даже и първа редица за състезанието? Тук може да изложа. Мисля, че точно така се получи, Да, но да. мисля, че да. И като цяло много силно каране и този път с чиста скорост той победи Джордж Ръсел. За мен това е най-голямата победа от уикенда, която Антонели може да се вземе, тъй като, нали помниш, по-рано през сезона говорехме. Дали ако Макс Джордж дойде... е лидера на Да, Мерцедес. дали ако Макс дойде в Мерцедес, ще махнат Антонели, тъй като Ръсел примерно е много по-добър от него, или все пак ще го оставят, тъй като е доста проспериращ пилот и Ръсел ще бъде премахнат, така да го кажем. С представянето си в този уикенд Антонели откровенно победи Ръсел. И между другото се забелязва в последните уикенди как дори да не го побеждава е много близко до него. И аз си мисля, че Антонели през следващата година ще е много интересно, тъй като двамата ще се борят за контракт за 27-ма. И за мен е до година, Ами, който завърши по-напред, той ще го вземе. Антонели с това представяне, защо пък до година наистина да не се бори с Ръсел. принципно в Мексико, ако не се лъжа, когато се случи това, Джордж моли 5 обиколки подред да бъде пуснат пред Кими, защото има чиста скорост, през която може да настигне Оли Берман, което не се случи. Кими по уникален начин позволи на Джордж да го изпревари, при което нямаше чиста скорост за Джордж и Кими продължаваше да го настига и беше постоянно зад него. Което беше още един уикенд в полза на Антонели, мога да кажа. Да, и бъдещето пред Ким е много сериозно. Той реално преди уикенда отиде да види, мисля, че да посвети, нали, себе си, нали, Айртон Сена като цяло. Да. Така да го кажа на най-прост език. Доста хора между другото го сравняват с Сена, не само заради това, че прилича малко на него, може би като прическа, а е факт, че като още от много млад тръгва по неговите стъпки. Да е доста бърз. Той мисля, че даже Ким е казал, че Сена му е мисля, че е идола в моторните спортове, което също е доста очаквано. Така че да видим, до година ще бъде много спорен в Мерцедес, тъй като пак казвам, за мен който завърши по-напред, той печели договор за 27 година и може би Мак ще е втория пилот. Така си мисля аз. Не виждам просто причина, поради която договорите им са за една година потвърдени, но това е друга тема, за която говорихме и сме говорили по-рано. Иначе да кажа и аз няколко думи за Макс. Той стартира 16. Аз лично си признавам, че не очаквах да направи това, което направи отново, тъй като той миналата година също се завърна. Да, спечели този път трето място, но отново огромен обрат на събитията от негова страна. И това показва, че Макс е за мен е най-добрият пилот на стартовата решетка в момента. То не е за теб, то е за всички. Това е за абсолютно всички, Няма може кой би, да... да. Но аз бих стигнал дори по-далеч, като махна пристрастното от себе си. За мен Макс е, ако не най-великият в историята в момента, той е с потенциал да стане най-великият в историята в момента и потенциал е огромен. Защото това са неща, които аз не съм виждал нито един друг пилот да прави. И за тези неща да ги правиш, не ти трябват най-много титли и така нататък. За тези неща ти трябва талант, усилена работа, нещо, което Макс като талант го има, като усилена работа той го прави, той работи достатъчно усилено и
Ай да споменем, че той не е с най-бързата кола, че да го направи. Точно така, точно това ще да кажа, че представи си, ако Red Bull имаха тази кола, която имат в момента от началото на сезона. Тъй като Макс, може би ако беше с една добра квалификация, можеше да се бори с Ландо за победата или поне да му затрудни победата малко или много, но просто беше твърде далеч. Ако от началото на сезона Red Bull имаха колата, която имат в момента, аз си мисля, че битката за титлата ще да е дори още по-интересна, тъй като честно да се признаем, ако не беше Макс, може би нямаше да говорим за интересна битка за титлата в степента, в която го правим в момента. И като казахме Да. това, ми беше попаднал, мисля, че в днескашния ден така една снимка, как Макс все още може да стане световен шампион. И Макс трябва да спечели всичко останало до края, което са 3 състезания, един спринт. Ландо трябва да има едно отпадане и лоши класирания, примерно под трето място в оставащите състезания. Съответно Оскар, нали, да има също по-слаби класирания от Макс, примерно втори и трети места. И потенциално Макс може да стигне до евентуално равни точки с Ландо Норис. Повече точки от Оскар Пястър да имате двамата. И Макс да стане световен шампион по бройка победи, които да са повече от тези на Ландо. Което звучи Да. супер екстравагантен вариант. Аз не виждам как ще се случи. Това ще е баго филма, Да, както се как се казва в... казва F1 мемчето. Но Да, точно. дори Макс да не спечели титлата, което може би е твърде вероятно вече, той с карането си през този сезон показва, че дадеш ли му колата, той не ще направи каквото трябва. Щом го прави с кола, която през по-голямата част от сезона не беше конкурентна. И въпреки всичко сме 3 кръга преди края, той все още има математическите шансове и хората, въпреки голямата разлика, продължават да верят, че Макс може да стане световен шампион. Нали? За да може хората да верят в Принципно, такова нещо, трябва да наистина да си много добър. принципно с това представяне, което направи той сега в Бразилия, е нормално хората да имат очакване и вяра. Така е. И като цяло, да, имаме ли какво друго да кажем за формулата, да пропускаме като нещо? Аз поне така например вижда. Аз се надявам добро. Да отбележим може би доброто каране на Оли Берман цялостно през уикенда, на Хаджар. И да, общо взето е това. Може би се очакваше повече от Алонсо, но От цялостно... он се очаква повече целия сезон, принципно, Да, така че. това също е така. Но за мен е един добър уикенд цялостно, но нали, безспорният победител от него си каза Ландо Норис, който направи ключова стъпка за титлата и мисля, че една победа в Вегас ще го изстреля не до титлата, но направо над нея. 99,9%. 99,9%, да. Но нищо не е сигурно още, защото сме виждали всякакви неща. Дет се вика, щом си гледала Будаби 21 година, трябва да си готов Да, да се случи всичко. Да, и тук не вини Макс, тук вини Фия. Нали, това е отклонение. Ами добре, това ще бъде този епизод. Това между другото дали не е едно от най-дългите ни от разстояние, мисля, че трябва да се провери това нещо. Надяваме се да ви е харесал. Ако сте стигнали до края, дайте един лайк, абонирайте за канала, цъкнете си камбанката, за да не пропускате бъдещите видеа, които ще качваме. Имаме член бутон, може да го натиснете, за да ни подкрепите и ни последите в другите социални мрежи, които са долу в описанието, там качваме кратко съдържание. Бъдете живи и здрави и очаквайте следващия подкаст или от разстояние. Абсолютно, до скоро и чао!